господин Жечев, честита победа, коментара ви за матч. Благодаря. Днес така изиграхме добър матч. Нали, отбора почнахме, така не можахме в матч още първата минута. Просто то не е ситуация на гостуващия отбор за гол, нали, но неправилно подреждане бяхме в защита, така губехме с 0-1 и после оттам нататък всичко така момчета дигнаха обороти, бързо подаваха топката, създавахме доста ситуации, вкарахме първото по време 3 гола, нали. Второто по време така още 4-5 чисто ситуации стравахме, не можахме да вкараме и така съм доволен от момчета в този матч. Вярвахте ли, че може да се дигне отбора след като получихте гол още във втората минута? Няма как да не вярвам. Аз им вярвам дори и повече голове да водя противник. Аз винаги така вътрешно съм спокоен за момчета, че мога да обърна всеки един матч. Какво променихте след последните два неуспешни резултата, да за да се стигне до днешната убедителна победа и то с страхотна игра? По принцип промяната нямаше такава промяна, особено просто работихме повече в фаза атака за завършване на положението. Там имахме проблем. Днес така и по-малко грешки в защита допуснахме, но просто повече наблягахме в фаза атака и днес видяхте 4 гола отблязахме, поне 5-6 чисто положение стървахме още. И това е друго, няма друга промяна. Ще продължи ли се бърда до края на абсолютно.